Здравейте хора, това е втория епизод на тройно оцеляване, но днес ще играем само двамата. За съжаление, другият Френдс го няма днес. Имаше го, преди малко бяхме с него, но той става за малко. За малко изляза, защото правихме иска да гледат. Да. Тези детски филми, че ще иска да гледа. И сега ще играем само двамата. И сега ще играем само двамата на тройно оцеляване, да го наречем. На тройно оцеляване да го наречем, обаче ще бъдем само двамата. Дани, аз знаеш къде ровя? В Къде? крафтинг тейбъла. Браво. Къде мислиш, че ровя? Газа си. Нямаше псовни бе, човек. Какви псовнали ти прилича? Аз ще направя фермичката. Ай, бегай, бе. Дани, може още един айран за малко. Човек. А? Не. Аре. Арде, не може ба. Мараба. Имам айран вече, айран кирка не ми стига. Стьоп мина. А така. Не трябва просто. Човек, виж, бъгнах си във вратата. Я да, чакай. Бам! Айде, готово, прави се. Кума да клишваш. Чай да се отвори, някой ще ограби. Скаш, сега се телепорта към лавата. На преградинка. Сидвай, имаш ли? Имам, ама не знам къде. Ей тук близко до водата. Чай, отивам да направя една кофа вода. Една кофа слава. Майко! Една кофа. Хора! Я кажи това и... Слава там. Да, се поставим да си дядо. Ама нямаме такви сбе, нямаме диамантени кирки. Мислих един кон за ендърмен. Майко мила. Човек си да има. 7. Аз 7. 8 вече. И аз 8. 2, 9. 3. 10. 11. 12. 13. 16. Посявай ги. А ти ми са пречкаш. Чай малко. Вода. Нали ти ще правя? Бягай. Аз влезам в минута. Добре. Дай ми обаче сидовете си. Колко сидички трябва? Имам 12. И всичките дай. Нали хляба ще бъде за двамата. Дай. Къде? Хвърлям ти. Прахоснокачка! Добре, заглуши молеца. Съжалявам за този звук, дами и господа. Добре, дами и господа, ще спра клипа на пауза и ще се върнем след малко. Здравейте хора! Върнахме се, т.е. исках да кажа. Вау! Дани, знаеш колко айрена има в себе си? Вау! Добре. Много странно. Да разбирам. После. Добре. Дани, Да. имам 10 айрена. Браво. Дани, може ли само да питам кой епизод е? Втори. Добре. Защото брат ми е Джорджи, нали? Да. Ай, по-бързо каза. Каза дали може третия епизод да играя аз. И ще играя. Дали може, не съм казал дали може.
Дани, имам 10 арена плюс 2 в мене. Ще ги разделим за... 6 на 6. Не, 12 прави. Да. Да, ще ги разделим в 6 на 6. Чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дали на колко арена имаш в себе си? Едно. И това е Едно така. е. На. Аре, човек, какво правиш? Връщане. Дали, тук ти сложих айрон. Да го вземеш. Къде? Ето го бе. Чакай, ти... Имам 6 точно. И аз имам... Не, отново. Не бутай в честа. Ако не е в честа. Бутай колко искаш в честа. Аре, не ми гази май тук в къщите. След малко ще приключваме епизодът. След малко ли? След малко. Дай ми на какво ще играем? Чакай, аз ще ми на какво играем. Не сме обладняли от нея. Играем и на мирно. И супер, няма зомбита вече. Ма няма ми легла. Ще се опитам да намеря някъде... Овци! Време да търсим... Искаш ли дърво? Не коми. Трябват ми овци. Тук трябват овци само сега. Търсим само овци. Тъзъбъл овци. Овци, дърт, овци. Аз ще търся, ти му телепортни после. А ти днеска може малко по-късно да слягам. Аз ще сетна холм. Добре. Ще сетна Дани до тебе колкото часата пускат да играем. Не знам с колко. Нищо, ари, оставай, гледай си клипа там. Мене ме пускат до 9:30 да играем, че после лягам. Окей, добре. И не знам дали това... Тук замина. Сега ми ли търсиш? Има айрон. Много. Не, 4 са 4 айрон. И прекалено много кол. Що им прекалено много кол бяга от тук? Телепортни се да видиш. Не, ще загубим къщата. Аз не сетна холме. Те не съм съфа. Няма да обирам кола много, защото имам почти 200. Холмът не е сетнат. Знаеш колко имам? Колко? Да, колко знаеш ли? Това човек не ме интересуваш. Не, един стак. Не ме интересуваш просто. Сега искам да намеря нещо, което ще е приятно за нашето живеене в Майнкрафт. Ако искате, кажете, ако искате да играете. Да, ако някой иска да играе, да пише в коментарите. И после... Да. Добре. Дали зама. Добре, знам. Ма телепорти. И това мислам. Идвам. Къде е къщата? И чакай малко. И добре хора, това беше за клипа и чао!